His official weight, 164.9 pounds. He is an MMA veteran of 17 fights and tonight makes his BKFC debut. Fighting out of Alexandria, Egypt, here is Ramadan, the Assassin, Norman! And across the ring, his opponent, fighting out of the blue corner. Tonight he wears black and red. He stands 5 feet 6 inches tall. His official weight, 167.5 pounds. He is a true MMA veteran of 68 fights and holds an undefeated bare knuckle record at 3-0. Fighting out of Belgrade, Serbia, is Vaso the Psycho Bogosiewicz! Our referee in charge of the action, Andrew Glenn. Закани се Васо Бакочевич това да бъде най-интересната, най-интригуваща среща за цялата вечер. Вече има сериозни претенденти за това отличие, така че ще трябва да се постарае. Бакочевич тръгва с едно ляво круше. Още в самото начало екшена стартира, сега буквално изблъсква от себе си Норман. И пак го дебне ниско. За апъркът, може би. Много нисичко влиза, сякаш като за тейкдаун. Васо Бакочевич. Ставали сме свидетели на такива неща. Нищо, че става дума за бернъкъл. Сега имитира хвърляне на пясък в очите. Изключително атрактивен Васо Бакочевич. Както винаги, много ниско пак застана спрямо съперника. Потупа рамото си, сякаш че нищо не е станало. С свален гард играе Васо Бакочевич, но наистина е прекалено нисък. Трябва Норман с някакви много дълбоки апъркъти да го атакува. Буквално се блъска той в гърдите му, въпреки че разликата в височината между двамата не е чак толкова сериозна. Тук успява да вкара едно дясно круше. Имаше апъркът плюс ляво круше. Браво на Норман. Много бързо се адаптира към доста нетрадиционната стойка на Васо Бакочевич. Ескиваш на Бакочевич показва сега, че не е имало проблем. Ляво круше в главата на Норман. Зверско попадение, оттекна из цялата зала. След това имаше един удар зад главата. Ендрю Глен го видя. Десен оверхенд на боеца от Египет. Как успява толкова ниско да играе Васо Бакочевич и толкова бързо да се връща към атаки към главата. Много хубав апъркът на Норман. Усети момента, в който Бакочевич се навежда и започна да го търси с тези апъркъти. Враклите го Норман вече с редица удари. Схвана на къде точно се насочва Васо Бакочевич и буквално забива апъркътите с страничната вътрешна част на ръката си. Не са добре тези навеждания на Васо Бакочевич непрекъснато, защото Норман вече знае какво да прави. Или с апъркъти, или с удари отгоре надолу. Започва да го търси. Край на първия рунд. Има и цицина по главата на Васо Бакочевич. Може би от един от всичките тези контакти, които Норман успя да осъществи. Иначе началото беше загадъчно от Васо Бакочевич, но постепенно с течение на срещата Норман успя да хване навика в играта, в поведението на Бакочевич и да го засреща с дясната ръка. Направи впечатление, че бие апъркътите не директно с обърната ръка, а по-скоро странично с кокочето на показалеца напред. Определено, което си е малко опасно, но да видим какво ще се случи. Между другото, всички тези навеждания, които ги прави Васо Бакочевич, след това изправяния, горят много енергия. Със сигурност при свиването на диафрагмата, още повече, че той е и качил килограми, доколкото виждам. Изглежда различно от последната си среща, да речем, когато почти беше изкарал пресата. Сега само лек намек за някаква налична преса. Приема мачове във всякакви категории, както и ти отбеляза. Бил се дори в тежка категория. Още в началото с навеждане надолу. Ляво круше и десен апъркът опита Норман. Освен
че създава проблеми за Бакочевич това навеждане понякога. Той е обездвижен, защото няма как с навеждането на главата да мести и краката си. И това дава нови възможности на Норман, който стана по-активен, но каква бомба в главата на боеца от екипът. Ето този шанс чакаше сърбина. Дясно коше, което едва не изпрати Норман тук при нас, едва не направи той задно кълбо. След това изимитира, сякаш че го е хванал на въдицата Васо Бакочевич. Сякаш че се е хванал в неговата примка. Точно това Бакочевич целеше с предизвикателното навеждане на главата. Искаше Норман да се поотвори. И тук виждате вече корекция от страна на Норман. Започна да прихваща веднага ръцете на Бакочевич, да не му дава шанс да отвърне. Хвана го този път в крачка с десен апъркът. Остава в клинча обаче Норман. Тук успя да си прокрадне един удар, а тръгна да качва дясното коляно нагоре. Ще бъде предупреден. По-малко от минутка до края на втори рунд, който може да бъде много важен за крайния изход на матча. Че няма право да атакува с главата си Васо Бакочевич беше предупреден, защото буквално, освен че подложи главата, този път я придвижи и нагоре. Сега опита един ляв оверхенд, но не стана удара. Определено Норман изглежда променен след нокдауна. Много тежък нокдаун, действително, но сега и тежка бомба в главата на Васо Бакочевич. Дясно круше, апъркът плюс още една деснячка. Ляво круше след това отвръща с удар с дясната ръка Бакочевич. Тук удар може би в тила. Ляв десен пробва Норман и веднага отново хваща дистанция. Дясно-ляво круше. Подхлъсна се Бакочевич и се оказа в краката на съперника си. Той не го пожали и успя да вкара един апъркът в главата му. Те ще бъдат разделени за край на този рунд. Интересен рунд, който вече започна по обещаващ начин с нещо наистина съществено. Рунд 10-8 за Васо Бакочевич заради нокдауна. В момент, в който изглеждаше сякаш Норман взема инициативата в матча, сякаш вижда всяко едно действие на Васо Бакочевич, че изведнъж сърбинът избухна с този тежък удар. Показвайки с жест след това, че го е хванал на въдицата, наистина, както ти загадна, той няколко пъти се опита да предложи тази стръв на вниманието на Норман и накрая успя да се възползва. Въпросът е, че не взе максимума от ситуацията, защото не продължи с атаките след това. Ето сега, точно това единоборство може би ще видим. Не, това е предишната ситуация. Ето тук е тежкия удар. Грешката на Норман в тази ситуация беше, че подцени ръката, дясната ръка на Васо Бакочевич. Изобщо нямаше контрол към нея. Неговата ръка, която трябваше да го защитава, беше свалена и не видя откъде дойде този удар. И слава Богу, че главата му беше задържана от вратните прешлени след подобно попадение. Начало на трети рунд. Започва с атака този път Васо Бакочевич и пак показва, че не е бил наранен. Въпреки че пусна дясната ръка в точния момент Норман. Ляво круше на Норман. Боецът от Египет сега малко по-припряно действа. Може би разчиташе, че ще контролира тази среща. Най-вече заради своя обсег, заради по-добрата си игра с крака. Но ето, че Бакочевич успя да го изненада. Избута от себе си Ендрю Глен, Васо Бакочевич. Вече започва наистина да гори в срещата. Видяхте с какви два оверхенда преди малко влезе в единоборството. Тук успява да избегне атаката на Норман с две крачки назад. Продължава да хвърля въдички Васо Бакочевич. Какво ли е намислил? Отново може би иска да издразни, да предизвика боеца от Египет. Следи дясната ръка на съперника си и сега смени гарда. Няколко пъти вече сменя гарда Васо Бакочевич в опит да обърка съвсем Норман. Изобщо не пуска удари сърбинът. Чака удобния момент. Ново влизане с главата напред. Внимавайте, не се борете, казва Глен. Сега още една атака на Норман. Вдигнал е високо ръцете Васо Бакочевич и не позволява да бъде ударен. Може би накрая имаше контакт по горната част от главата му. Две крушета сега в главата на Норман.
В точния момент Васо Бакочевич атакува. Видя, че Номан е в въжетата. 25 секунди има време достатъчно за още една, дори две атаки. Четворна комбинация пробва Номан. Струва ми се, само веднъж с дясната ръка стигна до главата на Бакочевич, който продължава с шоуто. И тук сега с пръстите сякаш тръгна да бърка в окото на Номан. Забележка веднага от Ендрю Глен. Дори намира време през това време Васо Бакочевич да разговаря с своя щаб и да им прави забележки. Явно го притесняват с някои от инструкциите, защото и на тях посочи с пръста, че не е съгласен. Рунд номер 3. Рунд, който мисля, че отиде за Рамадан Номан заради повечето активност. Вторият беше за Васо Бакочевич. 10-8, който може да бъде много важно. Първата част, как я виждаш, Жоро, първия рунд? Първата част беше по-скоро проучвателна, най-вече с играта си от много ниско. Васо Бакочевич обърка стратегията на Номан, който очевидно не очакваше нещо подобно. Няколко пъти буквално в опита си да атакува съперника, Бакочевич се блъскаше в корема му или в неговите гърди, което означава, че е бил прекалено ниско. Това изнерви и напрегна Номан, който започна да греши след това и заради това може би във втория рунд се случи това, което стана. Но сега отново сякаш боецът от Египет си връща контрола. По-балансиране, да, получи удари, но мисля, че вкара доста повече. Време за предпоследния четвърти рунд. Със самочувствие излиза Васо Бакочевич. На мен ми се струва, че по-скоро в третия рунд Бакочевич даде малко пауза, малко почивка, за да може да заради сега за четвъртия. Да, нека да видим, тръгва с ляв прав Васо Бакочевич, нещо, което много давно не беше правил. Обръща и гардовете сърбинът. И е доста по-прав сега. Пробва тук с атака в клинча, буквално с чуков удар директно в лицето. Преди това имаше удар, контакт с тила. На опонента. Държи за главата Рамадан Номан. Много често прави такива тройни и четворни комбинации с прави удари, вървейки напред. И тук едно круше може да прати Номан в страната на Шехерезада. Погледна настрани в стил Роналдини от тук Васо Бакочевич, но беше достигнат с ляво круше, след това и изблъскан буквално във въжетата. Дясно и ляво круше. Още веднъж удари на Номан без много мощ. Удар в тила. Категорично определено удар с лявата ръка в тила. Предупреждението на Глен обаче е към Номан за това, че си извърта главата точно в тези моменти. Опитва се да спечели предимство боецът от Египет. Десен оверхенд на Васо Бакочевич. Пак сменя гарда, пак ще зарежда дясната ръка. И може би в последния момент, когато Номан тръгне в атака, пак ще промени гарда Бакочевич. Това определено обезмисля атаката на Номан, защото ти си тръгнал да атакуваш прав гард, изведнъж срещу теб вече е обратен, а ти трябва да удряш. Но Бакочевич стана много по-активен в сравнение с предишните рундове. Виждаме го да пуска удари. Макар че Номан се опитва да вземе инициативата, опитва се да е първи, опитва се да игра с повече техники. Директно попадение с лявата ръка. Още едно след това за Бакочевич. Пропусна тук и двата удара Номан. Последни секунди. Това според мен е най-добър рунд на Васо Бакочевич, ако не бориме онзи с нокдауна. Нямаше и допуснати грешки на този етап, с изключение на едно дясно круше, което пусна в началото на рунда. Бакочевич просто не допусна грешки в този рунд. Само още 2 минутки остават до края на тази среща и Бакочевич сякаш се разигра. Може би е наясно, че при равностоен матч не всичко може да зависи от него и ще се опита да се раздаде още повече. Има интрига в комейн ивента и това е добре, защото до последно явно няма да е ясно какво точно ще се случи. Предимството на този етап е за Васо Бакочевич, така че ако ще прави нещо сега в тази последна част, неговия съперник от Египет, просто то трябва да е свързано с приключване на Бакочевич, за да е абсолютно сигурен, че печели.
Прави ми впечатление, че ударите на Рамадан Номан не са толкова мощни, не влага максимална сила в тях, по-скоро се опитва с комбинации по 2 по 3 попадения да прави нещичко. Но ето тук Бакочевич отново със своите крушета създава проблеми на Рамадан Номан. И защитата на Номан в тези моменти не е кой знае колко добра, защото той просто поставя ръцете си напред изпънати към Бакочевич. Това нито е гард, нито нищо не е. Просто поставяш ръцете, което със сигурност не е достатъчно. Отново с крушета тръгва Васо Бакочевич, 2 хубави леви крушета и забележете как изправи стойката боецът от Сърбия. Няма и помен от тези непрекъснати навеждания и влизания с главата напред към гърдите. Апъркът в главата, след това и в тялото на Номан. Пак сменя гарда Бакочевич, изчаква съперника си, предизвиква го към себе си. Коренно различен Васо Бакочевич, иска да е сигурен в победата. Престана и с тези непрекъснати шегички, които правеше. Удар зад главата. Номан има претенции, но Ендрю Глен няма намерение да се намесва повече. Показва тук Васо Бакочевич на съперника си, че ще изчака атаката му. Опита се да му се подиграе и да го предизвика. Показва му, че няма време Номан. Но дали времето няма да изтече за боеца от Египет? Трябва да си спомни Номан, че на него му бориха нокдаун. Точно 1 минутка остава до края на срещата. Пети последен рунд между Васо Бакочевич и Рамадан Номан. Комейн ивента на вечерта. BKFC FC 58. Да видим кой ще успее да извлече максимално в малкото оставащо време. Влизане с главата напред от страна на Бакочевич и веднага това беше видяно от рефера. Остава на място Васо Бакочевич, не прави повече крачки назад, дори и при тежки единоборства. Тук се размина с десния паркът и самият той съжали, че не е попаднал удара. Номан показва на Васо Бакочевич, че Сърбия не трябва да го атакува в тялото. Нови шеги между двамата. Ляв десен, точен беше Рамадан Номан. Показва Бакочевич, че очаква своя съперник, който сякаш мина в глуха защита и ще изчаква възможност за някой финален хеймейкър в последния момент. Няма много време. Избутване имаше тук. И край на битката. Съдиите отново ще имат думата. Пет рунда в комейн ивента на вечерта. Кой от двамата спечели? Васо Бакочевич или Рамадан Номан? Това е въпросът. Имаше веднъж отброяване на Рамадан Номан. По всяка вероятност това ще натежи при взимането на решение. От арбитрите Васо Бакочевич вдига победоносно ръцете си, сякаш